Какво ще бъде времето през следващите дни? Сега ще разберем от синоптика Петър Янков. Здравейте! Здравейте на вас и на всички зрители на телевизия Европа. Ами по вода ще ни върви с много валежи. Днес бързо облачността ще се увеличава и на военния парад ще вали. Така че след 10 часа София ще привалява, облаците ще са мощни, куписто-дъждовни и ще пригърмява. Такива валежи след обед се очакват и в южните и източните части от страната, като валежите ще продължат и през нощта в централните райони. След тези дни как ще продължи месеца? Ами вторник след обед валежите ще спират с ветровито време, северо-западният вятър ще изнесе облаците над Черноморието и те бързо ще се разпаднат, така че над България ще се установи слънчево време, но температурите ще се понижат, тъй като влажният и студен въздух, който настъпва от северо-запад, ще е завладял нашата страна. Сряда ще има температури от порядъка на 4 до 9 градуса сутринта, а след обед между 15 и 20 градуса, така че в средата на седмицата температурите ще са малко по-ниски от средните за началото на май. Май месец е месецът на баловете. Ще им върви ли по вода и на абитуриентите? Ами, месецът върви с едно стабилизиране на въздушната маса в средата, някъде между 11 и 17 май, след което започват отново валежи, а на 24-25 май традиционно ще вали дъжд. Топло време с чувствително повишение на температурите се очаква в края на месеца. Обикновено, когато бяхме деца, 24 май вече откривахме сезона на посещението на басейните, но този месец няма да бъде такъв, така че за басейните и изкуствените плажове може би в края на месеца ще бъде подходящо времето. Как ще варират температурите през този месец? Средно между 15-20 градуса сега, в началото на месеца, в средата между 17-23 дневни температури, в края на месеца вече ще се ударат и температури над 26-27 градуса. Между 26 и 29 градуса ще завърши май месец. Обилни ли ще са всъщност тези валежи и могат ли да причинят неприятности? Характерното е, че въпреки интензивните валежи, за сега в дългосрочен план не се очакват силни гръмотевични бури. След тези, които минаха в неделя, от днес, от понеделник, пак ще има гръмотевични бури, но те ще бъдат по-слаби и няма условия за силни градушки. Кога все пак се очаква времето да се затопли за по-голям период от време? В началото на юни. Сега май месец се държи като, общо взето като април, нали? Такива ниски температури, с много валежи, по-динамично време, но такъв е периода и случва се често май месец да е с повече валежи. Характерното е, че в западна и източна България валежите ще надхвърлят нормата по дългосрочните прогнози. Ако в Западна България нормите са между 60 и 120 литра на квадратен метър, ще се достигнат тези норми, дори ще се надминат. В източните райони нормата е около 60-70 литра на квадратен метър, така че очакваме и в края на месеца и там да се достигнат тези норми, да се надминат малко, с 10-20%, а в централните части от страната валежите да бъдат под нормите, под 50-60 литра на квадратен метър. Динамичен месец, валежи, юни месец се очертава малко по-стабилен, с по-малко валежи, повече слънце, така че може би за любителите на пустите плажове юни месец ще бъде подходящ за посещение по нашето Черноморие. Благодарим за коментара. Динамично време ни очаква и през месец май. Това разбрахме от синоптика Петър Янков.